Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен Николай Тончев и Студио Нитон. Самото начало искам да ви призова да се абонирате за Студио Нитон, защото то е мястото, където духът има своят уют. Днес мой гост е полковник Йордан Костадинов, бивш преподавател в Военната академия, уникален разказвач, една жива енциклопедия. Темата, за която съм го поканил да говорим, е Вапцаров неразказан. Господин полковник, добре дошли и ви благодаря много, че сте мой гост. Много благодаря и аз. Вапцаров неразказан. Ами, какво знаем и какво не знаем за Вапцаров? Искам да ви споделя нещо много интимно. Да започна нестандартно. Не си го мислех в началото, но ще ви го кажа. Бях ученик в София. И живеех на квартира в едно семейство, бежанци от Егейска Македония. В тая малка къщичка, която толкова скромна живеехме, кирпичена, имаше на стената едно перде. Стената беше затулена с завеса. И беше много интересно прозорето. Излеза отвънка, гледам, има прозорец. Но на мен беше много интересно какво има да зърна зад пердето. И един ден бабата ходеше на черква там, мие се, приготвя се, излиза с дядото Христо и аз влезах и неочаквано мислех, че или нещо има някакъв там скрин, където храна или пък книги. Очаквах такова нещо. И изведнъж портрет на Вапцаров. Ама огромен портрет, цялата стена, Вапцаров. Викам, бе, че той много ме заинтригува. И викам, ще питам бабата. Аз няма начин тя да... Никак. И тивам. И се оказва, че тя в нейния живот тя последните 4-5 месеца го е криела. Криела го и грижила се за него. Не само за него, а за цялата му група. Антон Попов, Атанас Романов, Антон Иванов. После идва там като представител. Цялата група, дето са разстреляни, са били долу в подземието на Дом Българка. Баба почва да ми разказва. Какво е това, викам, бабо, Дом Българка? Това, че е до един дом, който, вика, царя на времето го направи за сираците от войната, от Първата световна война. И тя започна да реди. Като млада, тя тогава 18-та година и на 18 години. С две деца вече. И бабата я дават готвачка в този дом. 19-та година е построен дома, 20-та година, тя вече 20 годишна, започва да се грижи там за деца, да готви, готвачка. На нея идваше одръки, дето викаше моята баба. От всичко, е така ръцете да се измие, с това дето падна от ръцете, такава вика манджа ще ти направи, че пръстите да си оближиш. Но да не се занимаваме, темата ни е Вапцаров. И в този дом, след години, който 43-та година е разрушен от бомбардировките, бабата от януари месец до март някъде, 42-та година, когато ги хващат, предателство става голямо. И тя, бабата, няколко пъти е преспала в там, но благодарение на царя е освободена. Нали? Така нататък. Крие групата на Вапцаров. Крие. И даже ми разказваше за един случай, около, е сега, понеже е преди Коледа, седат, викате, преди Коледа. Значи е било и още по-рано. И рекал Коле, там викаше Коле. И Коле ми вика, како, ако знаеш как ми се е прияла една баница, аз, вика се, бех завъртяла за децата, вика горе, тестото, вика, втасваше. И леко викам, ке има, вика, те на македонски, ке има, вика, Коле, може и пабаница да има някога. И си отидах, поговорихме там, той отидах горе, веднага извъртях две баници, една с сирене, вика, една с нещо друго там, лук ли беше нещо такова. Тури ги в печката готова и след един час им ги носа долу, а тя, вика, пара издига, така ли.
И Коле вика, кът вика, леле како! Е, ти си нещо невероятно. Нали? В такъв смисъл. Значи, той остава изненадан, че веднага му изпълнила желанието за тая убава баница, Коле. И всички наскачаха, а тя вика, меришета, маслова трябва. Тя вика, нямаше тогава, беше военно време, а зарад цара тия всичките шопи, вика, там карат и се надпреварат, особено пред нова година. Та то олио ли не щеш, там масли не щеш, там масло ли, там какво ли, шарлани, зихтини, вика, от всекъде, от цял свят имаше там за децата, за на тия, на сираците, дето годва аз. И леле, вика, како... Ей, да знаеш, вика, како... Като дойм, вика, не на власт, ти, вика, нема работиш. Кетатурам, вика... Те на македонски си говорят така, но с техният обичал с нея да си разговарят на този диалект. Кетатурам на стол, вика, и нищо работа нема да пипаш, само пари ке получаваш, вика. Е, тъй, вика, ми думаше Коле. И аз... И пак плаче, бабата. Викам, добре, баба. И започна, имам, вика, много да ти разправям на тебе. Ама да знаеш, скоро ке дойде, вика, и баба Елена. И вика, и баба Елена, като рече, това е баба Елена, викам, а това е баба Елена. Тя ми говореше за една друга нейна братовчетка Елена, която останала в Македония, в Струмица. Също имаше там. Викам, възвам там. И самата баба Елена вика, Данчо, ти ли, вика, си се интересувал, вика, от Колю, бе? От Колю. И аз тогава разбрах, че пред мене стои една светица. Че това не е обикновената. Че това е оная жена, дето е родила моя кумир. И аз само дето, що не се стопих като лоена топка. Аз се разтрепера и не знам какво да кажа. Ей сега завълнувам. Викам, свърши работата. Край. Отиде. И тя разбра доста. Седни, вика, малко. Седни да те видам тук. Како си? Аз си, вика, с учението разбрах дека от Божа. Ти си много синте. Си се интересувал от наш Колю. И дойде баба Божия и седна до нея. И двете като ревнаха. И аз като ревнах с тях. И развалихме цялото мероприятие. Те реват двете и аз ревам. Те така ми течат. Но баба Елена, тя вика, Данчо, баба, еске дойдам, те така македонски не казват аз, а еске дойдам, вика, друг път и ке си подумаме, ке си повревиме, вика, и ке си сборуваме, те така използват тези думи, вревиме, е шопското, сборуваме на Македон. Дай да си сборуваме малко, ке си сборуваме много и ке ти разкажем много. И действително, след един месец дойде, поговори дълго и широко, много нещо. Даже ми даде тогава стихотворението, което Вапцаров написва за малкият Йонко, за сина си. Тук ми се налага да отворим една скоба, за да, понеже в последно време най-много зор видяха нашите тия опонентите, да не ги кажем противници, че Вапцаров, видите ли, не бил комунист, не бил член на партията. Бил заблуден, бил не знам така. Значи Вапцаров влиза в редовете, само че не на комунистическата партия, тъй като тогава тя е забранена по закона за защита на държавата, прият 1925 година. Българската комунистическа партия е изведена извън закона, всички нейни членове са арестувани, пратени по затвори и така нататък. А 28-ма година се създава така наречената Българска работническа партия, която е легалното имената. И през 32-ра година, която е в Бараково, като огняр там в книжната фабрика на братята в Бараково, той е прият за член на тази партия. Член на... Даже е бил групов отговорник за огнярите там, дето са били. Той е машинен инженер, машинен техник. Той така не е имал инженерство, машинен техник от военноморското училище и е по поддръжката на машините там в фабриката в Бараково. Днешното там до Кочериново, ако ходите към. След това той се издига, приемат го в редовете и на организацията в София. Там, по тая линия, той участва в така наречената Соболева акция. Написва няколко стихотворения.
Едно от тези стихотворения е прочутото му стих, едно от големите, Селска хроника. По радиото дават новини и така нататък. Да не ви го разказвам, то е дълго. Но то завършва така. Един селяк в ъгъла за селска кръчма, нали, става въпрос, по радиото новини и така нататък, спорят хората за къде, за онова, по източния фронт, това на един селяк във ъгъла изсекна се и дълго три с мръсните опинци и рече, май ни лъжат тия синковци. Е, това е завършване това. И за това стихотворение младият поет тогава, Вапцаров, е осъден от Софийския апелативен съд, военно-полеви съд, извинявам се, военно-полеви съдилища тогава, тъй като ние сме вече в военно положение, на 5 месеца, не, на 6 месеца изселване. И го изселват в Годеч. В Годеч. И там той написва едно стихотворение за малкия си син Йонко, който за съжаление по-късно, 41-а година умира. Детето от някаква болест умира. И умира при много жестоки обстоятелства. Бабата Божия тук почва да ми разказва как е станало това. Тя вика пред очите ми. Аз отивам всеки ден и носех храна на него и на Бойка, на жена му, в квартирата. А той, заради болестта на детето си, намира квартира близо до Александровска болница в къщата на един запасен генерал. Той вика, беше лекар ли генерал, но неизвестен. Опитах се да разбера кой е бил той. Ергени бил, не оставил потомство, но имал двуетажна къща и на единия етаж е живеел в Царов, са живели на горния етаж. Долу е живеел генерал. Достоен човек. И този човек, те долу вика в мазето, с Бойка слезли и разпределят литература, която получили от Коминтерна, от Москва, дошла по партийна линия и той е отговорен за да стигне тази литература да се разпрати по страната. И толкова, вика, много се увлекли в тая пуща работа, че не се сетили, че има горе лежи, вика, болно дете. Че не се сетили, вика, че горе лежи болно дете и умира детето. И влиза, вика, генерала и заварва изтиващото телце на детето. А тия доле, вика, умазето, толкова се захласнали, че изпущили детето. И генерала, вика, аз отивам, къде са, вика, господин генерал, тия? Не ги знам, вика, къде са. А той какво направил генерал? Отишъл, вика, поръчал ковчег, ковчеж, турил детето в ковчежето, облекал го, всичко, вика, приготвил. Запалил му свещи тогава, чак като дошли тия горе и видели и започнали да плачат и да се вайкат. И те... Толкова отдаден човек. И не бил Вапцаров комунист. Кажете ми, кой детето си ще зареже заради тоя светъл идеал? И понеже да се върнем пак малко месеци назад, когато той е в Годеч, там общува с хората, там пише Селска хроника, там пише, но там той пише едно стихотворение за своя Йонко. Крадливата врана. И аз непрекъснато, те, моите внуци, я знаят на изуст, тя е доста, но ще я кажа, понеже бях помолен тук да я знаят, какво е писал нашия генерален, гениален, по толкова не. След Ботев и Смирненски е той, тримата. Това са нашите света тройца. Извинявам се на религиозните, но за мен тия са светата тройца. Ботев, Смирненски, Вапцаров. А, изпуснах Яворов. Баба Елена, как ми... Пак ще се върнем, обещавам, в Годеч. Но, като ми разказваше втория път за... Като малък, 3 годишен, пристига Яворов от техния дом. И го вика, качил малкия Никола на скута и му дал револвер. И аз изтръпнах, вика, баба Елена, отидах, вика, там да приготвям нещо, тук завръщам се и гледам, вика, той си играе с пиштола, му дал и штракът така. Штракът, нали, да, празен, ама немало патроните. Измъкнал патроните, върти, вика,
барабан Лирик, и му вика на Никола: ай сега кажи револвер. А той малкия вика, не може да каже револвер, ливольвел, ливольвел. А Яворо вика се залива от сняг, зарива се сняг и го целува и го прегръща и го дига нагоре и така не. Та сцена, вика, така баба Елена ми я разказва. Яворов. И представете ли си? Яворов. И големите върхове на България. Ако не в она неговата символизма. За него си. Лилиев, Траянов. И тоя другия връх. Изведнъж събрани два. Съдбата ги събира. Значи има нещо тук. Има някакво провидение ли, го казват. Бог ли е? Съдба ли е? Провидение ли? Какво е? И така. Та да се върнем в Годеч, на Враната, пише той. Врана, лакома и стара, пазила с бой и вик, паднали е на пазара от конете и чиник. Малкият врабец Сивушко я помолил добродушно: чик-чирик, чик-чирик, дай ми малко и чимик. Га, за кога теб ти трябва и чимик? За сега. А не искаш ли ритник? Домъчняло на Сивушко, бил неопитен и млад, под една стреха се сгушил и треперел там от глад. След Сивушко друг дошел, пак премръзнал, изгладнел и започнал: чирили, чирили, в стомаха ми от глад, в стомаха ми от глад, 100 игли сега бодат. Сбрал се врабчовия свет под стрехата за съвет. И решили, с пълни сили, попрестане ли снега да сразят врага. И от облаците бели те изпрели 100 кадели, да започне ли войната да са топличко обути, да започне ли войната да си имат парашути. И денят на свободата най-подир дошъл. Най-напред летели рошопери, бомбардери, а след тях на 2-3 мили 100 ловджийски ескадрили. Би се храбрата дружина, който иска, нека гледа, как от Враната остана само пух и перушина. Ето това е стихотворението, което Вапцаров написва там, в западния град на България, Годеч, докато... Да. За своето дете е така, но за... разказах каква е съдбата на детето, нерадостната, остават... А какво баба Елена ви е казала за него? За кое? За детето ли? За... Не, за Вапцаров. А, за Вапцаров. Сега, показа ми едно писмо, което аз направо онемях. Писано е 1928 година, когато той е още във военно-машинното морско училище във Варна. Вика Йонко, бащата, е приятел с царя. Там има още едно лице, което се нарича Милан Постоларски, от село Постолар, това е близо до Кукуш село, който е бил таен охрана на царя. Те тримата са били неразделни, но после, ако искате, ще ви разкажа как стоят нещата с тройката Милан Постоларски, цар Борис III и Йонко Вапцаров. Но за сега царя вика приятеля си Йонко, вика: бе, слушай, донасят ми хората от военното машинното училище в Варна, че твоя син се занимава с комунистическа пропаганда. Виж, вземи мерки, защото вече става не само, вика, че литература, както на времето Гоце Делчев, за какво е изхвърлен от военното училище. Там заповед, аз съм я намерил тази заповед, ще му покажа на Иван, за откомандироването, за изгонване, за изпъждането. Заповед относно изпъждането на Юнкер от военното училище, така пише отгоре. За разпространение на комунистическа литература и пропаганда изпъждам от военното на негово царско височество военно училище Юнкерът
Никола, т.е. Георги Николов Делчев, родом от Щип и така нататък. И тогава Йонко, като чул тази работа, а вие знаете, че той е ненавиждал комунистическата идеология отвратително, Йонко Лапцаров, бащата, и хваща влака във Варна, слиза, отива във военното училище, извиква юнкера Никола Йонков, извежда го настрани само двамата покрай... Това е било ноември месец, тия вече есенните, студ е било, защото писмото носеше някъде там, спомням, ноември месец беше, защото аз гледам по кое време, как е ставало. И вървейки по морската, така по пясъка на, покрай морето, бащата му чете лекции. Морал. Той мълчи, слаб, клющав, но слуша баща си. Текю, така му казва, текю. Пише той, добавя Елена. Текю ме изведе, вика Исато. Много работи ми на дума. Каза ми много работи. Ала мале, таков бой ме е бил, ке после, вика, 3 дена не можах да стана от леглото. Смлял го е от бой заради неговите комунистически убеждения. По-интересно е по-нататък какво пише. Ала ти, мале, сал, знаеш моите мъки. Аз от това не мога да се откажем. Ако и ти, мале, не ме разбереш, това пише той, баща му. А, баща му, връщайки се оттам, отива в Държавен вестник и се отказва чрез Държавен вестник от своя първороден син. Даже искал да не се... Той до тогава се е подписал навсякъде Никола Йонков, Никола Йонков, Никола Йонков, Никола Йонков. Никъде Вапцаров не се е подписал. Това му е забранил да използва неговото име Йонко. И от тогава той започва да се пише Никола Вапцаров. Никола Вапцаров. От тогава, че родният му баща се отказва от него. До края той въобще не се интересува. Когато се жени и така нататък. До смъртта на Йонко, 38 година, няма такова нещо. Как е хванат Вапцаров? За какво е съден? С грозно предателство. Предателството е в това, че моята хазайка ми разказваше как тя е носила 25-та година, когато са големите арести, в затвора литература. Казва, за Велик ден меся, вика козунаци, меся, меся, и вътре в козунаците набивам позиви, литература, книги, така и тъй печа, вика с козунаците, и тръгвам към затвора. А тогава на всяка улица дебнат стражари, военни, комендантски час. Аз съм тръгнал. Къде госпожа? Отивам, вика, на баня. Питат ме, на баня. Отивам на баня. Аз съм заденал на цедилката и в кошниците носа. Пълна с литература. Ако ме хванат, отидах. И имаме наш човек, знам на коя точно врата да почукам и да дам на затвора тия козунаците. Великден, яйца, на тия даваме яйца, на тия всичките. На нашия човек, той вика, се знае кой е. Идвам на него, давам козунаците да ги внесе на момчетата вътре. И така нататък. И един от... По този начин, една такава, само че друга не моята хазайка, е била хваната, когато е осъществявала подобна такава връзка с политическите затворници вътре, не е издържала на... и е издала групата на Вапцаров. А между другото, тя толкова пъти ми каза, това не може да... На входа на този дом стоеше табела, огромна, обискът забранен. Царска указ, царски указ. Там, в този дом, не можеш... Еми, вика, благодетелни членове, в мисъл такъв, които са благодетелни, там са отпускали средствата, там са били нещо като надзиравали този дом. Той е бил под
техно, са всички министерши, министерши, съпругите на министрите. И тя почваше да ги броя. На министър Гичев, на министър Бичев, на тоя, на оня, на едеко си. Всичките там ги изброява. Въпреки това се прави обиск. Въпреки, да, царя. Лично царя е забранявал. Вика, нямаше право, вика, там да влиза да се прави обиск. Царя е забранил там да се прави обиск. Там спеше, вика, този Милан Постоларски. Там спеше Бърлю преди това 20-те години. И въпреки това влизат...